Вие сте с Субфактор. Отново сте с нас. От дълго време не сме се включвали. И този път не сме от студиото на Бинар, а сме от центъра на София, но няма да кажа точно къде. Важното е, че сме с Чехов Синдикейт. И ако сте запознати с българската музика от миналия век, това са едни членовете от членовете на нова генерация. 90-те години, искаш да кажеш. Точно така. 80-те. Да. И при нас са Кристиан и Михаил. Но не са тук като нова генерация, като казах, като Чехов Синдикейт. И първият въпрос ми е, какво общо имате с Чехов? И защо Чехов точно? Ще да кажа. Защото в началото действието се развиваше на улица Чехов в София и затова така стана. Студиото ни е там и затова... От алтернативен рок, така да кажем, до електронната музика, която пускате сега, много път сте изминали и по-ми интересно защо в такава насока избрахте да се развивате. Ние много отдавна работим в тази насока. Още 90-та година в Монреал започнахме да работим в алтернативен стил и включвахме много електроника вътре. Така че за нас е нормален преход и ние не сме всъщност спрели на едно нещо. Ние правим различни неща. Тук това е фюжън мюзик, който е, нали, има много неща, които са смесени. Така че не е започнато сега с този проект. Правим го отново отдавна. Освен това да не споменавам факта, че 80-те години ние бяхме хората, които имахме семплери, синтове, дръм машини, секвенсери, това много не беше обичайно за тогава, за тука. Така че ние отново давно се занимаваме с това, пък вече в хаоса и техното и някакви по-такива стилове началото на 90-те години сме. 80-те години сигурно е било доста авангардно това, което сте правили с синтезатори, защото тогава тези неща са били едва прохождащи и в световен мащаб дори. Така е, да. По някакъв начин е така. Смисъл... Тогава как ви възприемаха хората? Малко странно, честно казано, в България в началото. После нещата се промениха и са се променили 90-те години. Но в 80-те години тук беше доста странно. Да, синтезатор на музика, примерно New Wave и Funk, обаче по-електронен. Това го правихме в общи линии, само ние малко ни гледаха странно. За нас има една по-ената техника и ми е интересно, кой за какво отговаря в вашия синдикат? Ние двамата отговаряме за всичко общо, защото тя, музиката е... език. Едно и също правим и двамата практически. Няма един да отговаря за видеото, един да отговаря за звука или нещо подобно. Да, но чисто като поне това, което слушах, имате дръм секция, друг се занимава с мелодите. Не, знаеш как е, в общи линии всеки прави парчета от нас, след това идваме тука и смесваме всичко заедно с видеята и почваме просто да го правим на джам сешн двамата, както ни дойде в момента. Повече, аз съм забелязал и други такива, сега ще използвам българската дума, перформанси, в които няма видео. Защо решихте да добавите видео? Много отдавна работим в тази посока. Още от 2000-та година в Монреал работихме с видео, тогава дори бяха в VHS нещата. Така че пак не е ново за нас, ново е тук за публиката. Отдавна работим в тази посока, просто сега е по-възможно да се прави по-лесно и машините станаха по-бързи и така. А това с видеото, ти доколкото си спомнял в разговора преди това, като говорихме, ми спомена, че това е много важна и разделна част с анимацията отзад, която върви. Да, защото всъщност голяма част от парчетата се изгражда от различни видеоклипове, които ние ги тригерираме в реално време. С видео, да. Тук правите музиката, но времено и правите видеото. Да, добре, това, ето, да, да. Как успявате? Ще си покажа. Ето сега. Дигнат ли е саунда, Миша? Добре, не че един. Ето го, това съм в момента, аз го тригерирам от тук. Аха. Кейбордист. Използва някакъв специален софтуер. Да, някакъв софтуер, който е специален. Ето го и той го прави. Китарата от там, скиш? Това наистина доста интересно. Скиш? И така. Време такът неща от Ableton Live, отдолу на Sequencer-а. Те са синкнати с тия видео неща и съответно може ги тригерираш от клавиатура или някакъв контролер. Също в България аз не се срещам друг, който да прави подобно нещо. Не мисля, че има друг, който да прави подобно нещо точно. Много хора ползват и тая програма за... Не даст ли сте за Boiler Room, примерно нещо? Не, не сме. Ето сега това може би ще бъде визитката за Boiler Room. Ами да, естествено.
Супер, а сега ви слушаме Пръцете на Чеков Синдикейт. We
Have you ever had a dream in which you wake up and realize it's just a dream? But you're actually still dreaming and you never really wake up. That waking night in the dream is part of the dream itself. Have you ever had a dream in which you wake up and realize actually still dreaming and you never really wake up? That waking night in the dream is part of the dream itself. Have you ever had a dream in which you wake up and realize it's just a dream, but you're actually still dreaming and you never really wake up? Waking night in the dream was part of the dream itself. Have you ever had a dream in which you wake up and realize it's just a dream, but you're actually still dreaming and you never really wake up? That waking night in the dream part of the dream itself. Have you ever had a dream in which you wake up and realize it's just a dream, but you're actually still dreaming and you never really wake up? That waking night in the dream is part of the dream itself. Have you ever had a dream in which you wake up and realize it's just a dream, but you're actually still dreaming and you never really wake up? That waking night in the dream is part of the dream itself. Have you ever had a dream in which you wake up and realize still dreaming and you never really wake up? There's no way around. Have you ever had a dream? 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 Would you wake up and realize it's just a dream? But you're actually still dreaming and you never really wake up. That waking night in the dream is part of the dream itself. Have you ever had a dream in which you wake up and realize actually still dreaming and you never really wake up? That waking night in the dream is part of the dream itself. Have you ever had a dream in which you wake up and realize it's just a dream, but you're actually still dreaming and you never really wake up? Waking night in the dream is part of the dream itself. Have you ever had a dream in which you wake up and realize
Има нещо интересно и важно, което мисля, че трябва да споменем. Тук ще имаме един лайф на 26-я той. 26 май, петък, се пада. И също така с нас ще свири една маска, която е много яка. Catnap се казва. А, 26-ти, в Телми бар. Защото ние в момента сме в Телми бар, аз вече издавах къде сме. 26 май, тук чеков синдикет и как се казваш? Catnap. Catnap. Много е яка. Вижте, има е навсякъде. Само в момента набъбва много. Така че скоро е огромно.
got this, it fits. I try on like a trouser in my house. My boss must think I'm rich cause I don't give a shit. For real, pretty good deal, pretty good deal. When I see the swimming pool, then compare it to the bills. Yeah, I got this. Can't hear, I'm not busy. I'm buying the clothes and I'm getting suspiciously. Conquest clock size, I'm coming nice. You don't need to look inside, just switch my size. Check out my shoe size. Check out my shoe size. My size is 37, but I'm wearing a 40. Cause my shop don't sell little shoes for shorties. Get a bit of fear when you feel me coming. Cause I just come for real. One more place, it's getting dark. And I'm waiting on the door for the boys to arrive. We're going out of town, tell them once more. This is us, so we're dropping hardcore. Yeah, I got this. Which of a hardcore? I go for real, like I'm planning to kill. I got only one step out the door, and you're already banging on the floor, begging this for more. You know, bitches don't know I ain't going slow. Straight to the face, you want a piece of this? You're getting a good bite, guess I've been a bad girl, but I drop ices of your legs and dice. Everybody wanted, I got the girls wanted. And your mom's in my back, you're sending grills wanted. They like it better when I come around, round. And your neighborhood is not my downtown town. Bitch, I got hit after, but I'm winning before. You know when this song is up, you're gonna be wanting more. I'm doing this for fun, son. Why you start to run? Your verse is covered in loot. Something that by nature evades detection. Sometimes the universe lets us in on its most mysterious workings. March 19th, 2008. Astronomers around the world receive an alert. Thank you.
mind. Thinking of you and your girl, my head was mined. How do you think that two people put up with so much? And still love each other like us, baby, like us. I have to confess, I still remember like that. The feel of my hand on your hair, so drunk through the night. Smell of your skin, but alright, yeah, I'm alright. Baby, I was in love, I had you on top of both.